Така, вече Анталия, градска част, започваме лека по лека нещо такова да се вижда. Тоест, нека да кажем населена част. Ние усилено все повече отиваме към летището. Да, ето там се вижда и сянката на нашия самолет. Усърдно се приготвяме за кацане. И както виждаме и по сянката нещата отиват наистина към кацане. Ето, едно, две, три. Целта е самолетът да се съедини с сянката. Ето има други самолети. Едно, две, три, четири, пет. Гати кацането, гати чуто. Браво, бе! Браво, бе! Майстор!